Еко. Бях си като наказвам. Не мога да ви снимам, бе. Аз съм малък клип. Джара! Джара! Ти пудрата донеси ли я? Не, забравих я. Я ги викни. Киме, махни се от тук. Киме, махни се. Бяги. Джара! Ела тук! Ела тук! Какво правиш ти, бе? Какво правиш ти, бе? Какво правиш ти, бе? Кимо, стига си им давала, ма. Стига си им давала. Ела ти, Кими. Всяка така още ли годи? Да. Я ние от тук четлим клип, не мога да ги снимам. Джаручо! Джара! Какво моето момче? Какво чедо? Бандити такива. Бандити такива. Бандити такива. Чакай да ти кажа сега на теб. Чакай да ти кажа. Сложи ли вода в телефона? Да.